Здравейте, приятели на испански език. Аз съм вашият любим учител Юлиан Попов. Днес ще говоря за използването, за правилното използване на el artículo determinado, определителен член в испански език. Ние българите го правиме, кога определен член слагаме на края на думата, на подлога, докато на испански език тя е на частица, която се слага преди самата дума, преди подлога и тя е el, la, los, las. Но ние много често я пропускаме, затова говорим неправилно. Много често можем да чуем някой известен треньор или футболист от славянските езици да казва partido fue difícil. Partido fue difícil, това е грешно. Сега използваме el artículo determinado, когато говорим за нещо уникално, за нещо, което е неповторимо. Например, la madre de Antonio es policía. Антонио има само една майка, т.е. говорим за един конкретен човек. Говорим за нещо специфично. La capital de Bulgaria es Sofia. Столицата на България е София. Говорим нещо конкретно. Не трябва да казваме capital de Bulgaria es Sofia o madre de Antonio es policía. Не, ние казваме la madre de Antonio es policía, la capital de Bulgaria es Sofia. Втория случай, в който използваме artículo determinado, да спомним el, la, los, las, е когато става ясно, когато е ясно за кой говорим. Например, когато ни се намираме в клон една банка и ако кажем quiero hablar con el director o la directora, то е ясно за кой става въпрос. Затова ние използваме този определен член. Quiero hablar con la directora, con el director. Също така използваме el artículo determinado, когато говорим за генерални истини. Например, el agua es muy importante para el ser humano. Водата е много важна за хората. Това са три от най-важните употреби на този определен член. И много важно, това е разликата между човек, който говори правилен испански език и който не го е учил. Затова с моя помощ, моля ви, запомнете. Когато говорим за нещо специфично, за нещо уникално, говорим за хора, за градове, говорим конкретно за някой град. Например, Мадрид es la capital de España. Мадрид е столицата на Испания. Но, например, Sevilla es una ciudad de España. Севиля е един град в Испания. Това е разликата. Мадрид es la capital, защото няма друга столица, тя има само една столица в Испания, всяка една държава. Докато Севиля е una ciudad de España. Има много градове в Испания, Севиля е една от тях, затова използваме неопределителен член. Също така, когато говорим за нещо, което е ясно, за някакъв човек, например, por ejemplo, quiero ver a la directora, del banco o la directora del colegio. И последно, когато казваме генерални истини, например, el aire es imprescindible para la vida en la tierra. Въздухът е необходим за живота на Земята. Добре, надявам, че съм ви помогнал. Може да намерите повече безплатни лекции на моя сайт espanol.jjpopov.com или там също можете да се запишете за безплатен урок с мен. До нови срещи! Hasta luego!